Здравейте, твичери! Днес ще си говорим за рекордните щуки. Миналата година беше хваната наистина рекордна щука за България, а може би рекордна щука за света. Дали най-голямата щука в света е хваната в България, ще разберем точно след малко. Вие сте с канала на Twitch Fishing, аз съм Михаил Петров. Ако не сте се абонирали, не забравяйте да се абонирате. Счупете subscribe бутона и ударете по един лайк още от самото начало на видеото. На 30 октомври 2018 година спинингистът Петър Филипов, който мята с големи джърко, хваща наистина огромна риба. Рибата е 1,40 м, 25 кг и 300 грама. Рибата, която хваща Петър, е наистина огромна щука. Това със сигурност е най-голямата щука, улавяна в България. Никой друг не е хващал по-голяма щука. До този момент рекорда е около 14-15 кг. Няма такова дружество, което да вписва официално рекордите в България. Просто рекордите се вписват по такъв тъп начин. Ако някоя медия отрази нещо, това остава като рекорд. Няма официален регистър на рекордните риби в България. Обаждах се на Яра и ги питах. Когато хванах пастървата, какви са условията за тези. Пастървата, by the way, може да я видите тук. Пише, че най-голямата хващана штука е 14 кг. Някъде някой казва, че са хващали 16-17 кг штука. Но наистина така штука като тази на Петър е просто прецедент. Просто това преобърна представата на всички штукари. Беше като бум във Фейсбук, изригна бомба. Жалко, че не стигна наистина до повече хора, защото тази штука трябва да се покаже на света и да се види. Дори Путин би дошъл да му стисне ръката, ако види такава штука. Това не е бебе кайман, ами колкото цял кайман. След малко ще ви покажа снимки на чудовището, да видите за какво говоря. Във Фейсбук стана неистов бум, хората се разцепиха на два лагера, едните му казаха евала, другите съответно почнаха типично по-български да хейтят, тя не е толкова голяма, максимум 18 е, ма не е измерена, ма не си я върнал, хората, това няма никакво значение, рибата наистина е рекорд за България. Рекорд за България. Каквото и да се е случило, по-голяма риба от тази никой не е хващал, никой не е снимал и никой не е виждал от вас, така че коментарите са излишни. Това, ако я беше хванал македонец в Македония, сигурно щяха му издигнат паметник и штуката щяха да я сложат в паметник, като най-голямата штука в света, тежаща 150 кг. Тая штука може би е на моите години, ако не е и по-стара от мене, нямам представа колко живеят. Твърди се, че живеят някакви супер много години. Те си праисторически създания, тези риби. Можем само да гадаем на колко години е тази штука. Напишете в коментарите според вас, ако штуката тежи 25 кг, на колко години трябва да бъде тази риба. Или ако някой от вас знае и е запознат повече биологически с този вид. Ето някои от снимките на Пепи. Хваната е на водоем, който е силно пресиран. И няма кой знае каква популация риба. Това е била царицата на гьола. Предполагам, че всеки един стар гьол си има такава царица огромна, която е невероятно трудна за хващане и ако кълве веднъж на 5 години, дори да удари, просто не сте в състояние да спрете такава риба. Петър Филипов е бил подготвен за такива големи трофей. Сега първо да видим няколко чуждестранни рекорда, които са направени в чужбина и след това да разгледаме и нашата българска риба. Това е тотален рекорд, така че официално рекорда на България е счупен, подобрен с 10 кг отгоре. Над това, което всички сме свикнали да виждаме и чуваме за рекордна штука. Сега ще видите снимката на метъра, там ще си прецените наистина за какво чудовище става на въпрос. Метъра е на фишинг зон, той е голям някъде около 90 см и се вижда рибата още колко над това стърчи. Този сайт е събрал рекордните щуки на света. Не знам, нали, доколко са релевантни и наистина са ограничения, защото както в сайта на Риби и така ми, тук се пише се някакъв хванал пастърва 50 санта, написал, че тежи 8 кг. Така че е малко свободен текст, но все пак да видим и да сравним тези штуки. Официалният световен рекорд е 25 кг. На 16 октомври 86-та 25 кг. Това е официално световния рекорд. Мисъл, офишали. Което означава, че ние го бием. Мисъл, в България е хваната штука, която бие световния рекорд, хора. Може би доста от вас са виждали снимки на този човек, който лови с проходилка. Маурицио Росини.
той лови някакви гигантски щуки на... Има си някакво тайно язовирче, на което смазва някакви бруталните риби, които са по 24 кг. Това е италианския Марио Христов. Тук другото, което виждаме, е рекордна канадска щука, 137 см. Наистина брутална риба, което пак пише, че е официален рекорд, но колко е официален рекорд не се знае. Това е официален рекорд, може би за... Това е Фелипе от Франция, я е хванал тая. След това пак има на нашия човек италианеца, който разбива някакви риби. Тук има наистина голяма риба, 127 см, 24 кг и 24 кг и 900 грама. Това говорим за Northern Pike, не за мъските. Мъскитата наистина са огромни, там говорим вече за съвсем различни риби. От това, което гледам, всичките са около 24 кг и 130-137 см. 124 см, 21 кг. Наистина брутални риби има. Това са световни рекорди, рекорди на други държави в Европа и по цял свят. Ето има някаква зверска риба тук. Само да я видим. 145 см, пичове. 67. 145 см брутална риба, хваната 83-та година. Тук има масив Амур Пайк, не знам колко е Амур Пайк. Тамура... Не, Амур Пайка е на леопардови точки, ще ви покажа снимка. А, да, тя просто е долната снимка. Масивна риба, но не се знае какво е теглото. Амур Пайка просто може да го видите. Тук има някакъв поляк, който обаче всичко му е unknown. Така че е доста съмнителен рекорда, но наистина примерно пише, че е 28 кг. Не се знае кой кога е хваната, просто се гадаят килограмите, но това пак не е официален рекорд. Просто са някакви снимки от интернет. Тук има 140 см приблизително, каквато е нашата, но 23 кг и 800. Значи наистина параметрите, които Петър Филипов е направил, се доближава точно до тези, които са на тази штука, която е хваната в Германия. 23 кг и 800 на 140 см. И общо взето е това. От това, което разбираме за световните, за световните рекорди европейските, нашата е една от най-големите штуки, ако не е най-голямата в света. Чупи официалния рекорд с 300 грама, който е 25 кг. Има някакви други, които са хванати. Ето тук има някаква огромна штука, черно-бяла. В този захват малко не ме кефи мене. 80, сега хваната е 26 кг през 86-та в Швеция. Наистина е тоя чичака с мустака. И е разцепил някаква огромна штука, обаче дължината не се пише. Общо взето, една от най-големите риби в света, може би в топ 3, ако не и на първо място, е българската штука. Това не са мерени рекорди, както е нашия. Сега ще ви покажа наистина за какво става на въпрос. Знам какво ще ме попитате, на какво е хваната штуката, пичове. Сега разгледаме първо малко. Ето тук може да видите видеото, ще ви покажа видеото. Това според мен е рекорда на България. Със сигурност е рекорда. Със сигурност е рекорда, Петър. А може би и не само на България. Брутална риба. Брутална риба. Това е огромен крокодил. Виждате как е обгърнал, каквото ловище е толкова широк. Брутално е толкова широк, както го гледате на клип. И как се вижда, че си личи. Тук няма изпъване на ръцете. При големите риби не може да ги изпъвате на ръцете. Те просто се слагат на колена, защото не може да си изпънете ръцете с толкова килограми. Рибата е хваната на джърк. След борбата, рибата, понеже е много стара, се изморила и не е могла да се съживи и реабилитира напълно. И за съжаление не са могли да я върнат обратно, иначе колегата е пращал клипове и как връща рибите обратно. Говореше се, че ще я оставят в музей, не знам дали това се е случило. Щеше да бъде хубаво, нали, да могат да видят всички тая риба в музей, препарирана дори. Рибата е хваната на този джърк, Диабло. Джърка е направен от батеви геле капацитето.
И той се е специализирал в ловенето на трофейни щуки. Има не една и две, три десетки зад гърба си. Ловят с брутални тъкъми. Ние с такива тъкъми ловихме в океана. Сигурно си имат своите причини. Поне не изпускат риба голяма, като им удари трофейна. Мястото не го знам, така че няма как да ви го кажа, но определено няма 100 такива риби. Петър е доста години е ловил на този гьол, просто само е излезнал късмет. Пробайте и вие вашия късмет на близките ви водоеми, на стари блата, на стари баластиери. 100% има такива риби, които със сигурност са над 10 кг някой ден да ви излезе и на вас късмет. Просто трябва да сте подготвени, иначе ще разказвате само истории как рибата ви е скъсала. Такава риба се хваща веднъж в историята на България. Това е седнал на вашата тераса да кацна 10 бели ястовици и да проговорят като папагали. Пишете отдолу в коментарите колко е вашия рекорд за щука. Пожелавам ви някой ден и вие да хванете такава трофейна риба. Тиснете subscribe бутона, ако искате още такива видеа, напишете отдолу в коментарите за какви рекорди искате да ви говоря. Айде, чао!